Говорим за Европейски автомобил на годината за 2018 година, говорим за Световен автомобил на годината за 2018 година, говорим за най-безопасния автомобил, тестван някога от Euro NCAP. Всичко това се случило в рамките на по-малко от 6 месеца, което и за Volvo, и за нашите клиенти е страхотна новина и хубаво признание за качествата на автомобилите и за това Volvo на къде се развива и на къде върви. И днес се радваме да ви приветстваме и да ви покажем най-новия член на фамилията Volvo, Volvo V60. Христа ще ви разкаже малко повече за това. И второто, което искаме да споделим с вас, е да тествате самите вие Volvo OnCall. Система, която е стандартна за България от началото всъщност на тази година. И с система, с която вие можете да използвате чудесата на съвременната техника и да направите много неща с вашия автомобил. След малко ще ви демонстрираме какво точно. От мен е приятно информиране за V60 и след малко ще мога и аз да показвам и да демонстрирам Volvo OnCall. Благодаря. Добър ден и от мен и благодаря, че отделихте време в този прекрасен слънчев ден, къснолетен, да засвидетелствате премиерата на поредното бижу, което добавяме в нашата шведска колекция, новото Volvo V60. Към поредното искам да добавя, че тук количеството много добре влияе върху качеството, защото, както Сашо спомена, последните модели на Volvo са или автомобил на Европа, или автомобил на света, или най-сигурната кола създавана някога. Пред нас днес е възроденото семейно комби V60. За Volvo тези автомобили са икона. Знаете това добре. Едва ли има много производители, които могат да се сравняват с нас, когато става дума за традиции и надежност при създаването на комби автомобили. Новото V60 впечатлява не само с характерната за този сегмент практичност и функционалност. Има ненадминат комфорт, много интересни технологии и не на последно място възхитителен дизайн. Няма да говоря много за дизайна, той е по-скандинавски изчистен, с много красиви пропорции, вдъхновяващ интериор. Вътре скандинавското майсторство усреща много интелигентни технологии и създава едно прекрасно място, награждаващо за водача и за спътниците му. V60 впечатлява с много технологии, сред които е авангардното му окачване, плюс богатата гама двигатели, бензинови, дизелови, плюс два плагин хибрида. И притежава ненадминат комфорт благодарение на това. В тези му качества ще може да се убедите сами, защото предвиждаме след това събитие индивидуални тестове. Даниела ще ви покани. Едното демо е T6 4x4, а другото е дизеловия двигател, така че както решите, така ще този мотор ще тествате. На тема безопасност, естествено, че V60 идва с пълен набор всички системи, които познавате вече добре, и от големите му събратия V90 и 90 гамата, което го превръща на практика в един от най-безопасните автомобили на пътя. Можем да добавим и редица системи в помощ на водача, една от които днес ще ви демонстрираме – Volvo OnCall. Преди да пристъпим към нея обаче, бих искала в едно изречение да обобщя най-важното за този модел. Наричаме го възроденото семейно комби. И то е създадено за хора, които ценят добрия дизайн, вдъхновяващото шофиране и технологиите, които правят живота ни по-лесен. А сега искам да поканя колегата ми, продуктовия ни специалист Леонид Стойчев, който да ни представи Volvo OnCall. Заповядай, Лео!